Здравейте, уважаеми зрители! Това е началото на вторият декемврийски брой на Песни за душата. Аз съм Миглена Хаджипенчева. За мен отново е удоволствие да ви поканя в света на музиката, лириката и любовта. Кои ще бъдат песните, които ще включим в предаването днес, ще имате възможност да видите само след броени секунди. Ако нашите музикални предложения ви устройват, то останете с нас в следващите 30 минути. Обичам те, родино! С тази песен признание на туристически смесен хор Едълвайс, град Велико Търново, ще стартираме днес. Веднага след нея очаквайте песента «Бяла чешма» в изпълнение на същия хор. Погледни ме нежно! Тази молба ще чуете днес от дамите от групата за стари градски песни на Бяло Сладко, село Карайсен, община Павликени. За този брой на Песни за душата плануваме и Бухенвалски набат. Изпълнява вокална формация Орфей при Дружество за приятелство с народите на Русия и ОНД град Пловдив. Днес не пропускайте и Вечните бели ружи в изпълнение на смесен битов хор към Народно читалище Напредък 1869 град Пирдоп. Накрая ще попеем с групата за стари градски песни Мездрея, град Мездра. Избраните заглавия са Анастасия и Катинар. Първата ни среща за днес е с хористите от туристически хор Едълвайс. Те са представителен хор за туристическо дружество Трапезица, град Велико Търново. Художествен ръководител и автор на много от песните в репертуара на хора е господин Иван Данчев, а корепетитор е господин Станимир Демирев. От участието си в 11-то издание на Черноморският събор Еврофолк, туристически хор Едълвайс спечели най-високото отличие. Първа награда – Златен Орфей. Честито! Сега имаме възможност да чуем две песни от репертуара на туристическият хор. Обичам те, родино, по текст и музика на Иван Данчев и Бялата чешма. Текстът е на Албена Стефанова, музиката отново на Иван Данчев. Yeah.
нека да започнем с историята на този хор, дълголетен е, нали? Да. Неговата история е 45 години, основан преди в Велико Търново. Той има голямо израстване. Тук има ветерани, които са основатели на този хор и продължават да пеят. В репертуара си има, може би, над 200 песни изпяти за тези години. И в последно време част от песните са и мои авторски, които ни изпълняваме с удоволствие и обогатяваме фолклора и туристическата песен в нашата страна. Какво ви вдъхновява да пишете? Имате и издаден сборник с ваши авторски творби? Вдъхновението е на тези дами и кавалери, които обичат песента, и за тях всичко се прави, за да бъде винаги по-ново, по-интересно и по-хубаво. Тук всички ли са туристи? Задължително ли в един туристически хор да са само туристи? Всички са туристи, обичат да пътуват, макар и на тази възраст малко по-малко, но те знаят, че всяка крачка удължава живота и дава здраве на туриста. Държите златния торфей, това е първа награда. Как се чувствате и как приемате това високо отличие? С голяма благодарност към Балкан фолк и Еврофолк, които не само са гордостта на нашия град, но и гордостта на България. Благодаря ви за това интервю. Честитя наградата на всички. Благодаря ви, да сте живи и здрави! Yeah.
Следващото ни музикално предложение към вас е песента «Погледни ме нежно». Ще я чуем в изпълнение на вокална група на Бяло Сладко от Карайсен. Потопете се в атмосферата, която ще ни осигурят следващите наши участници. Да чуем заедно тази прекрасна песен. Уважаеми телевизионни приятели, в следващите минути предстои едно много силно музикално изживяване. Предстои да се насладим на Бухенвалски набат в изпълнение на вокална формация Орфей от град Пловдив. Музиката е на Василий Мурадели, текстът на Александра Соболева, а аранжиментът на Виолета Ковачева. Притаете дъх и да се насладим на чудесното изпълнение. Люди мира, на минуту встань! Слушайте, слушайте, будит со всех сторон. Это раздается в Бухенвалде. Колокольный звон, колокольный звон. Это возродило сына Крыла. Небо буря праведная кровь. Это жертвы общие из пепла.
следващите минути ще имаме удоволствието да чуем една от емблематичните песни в жанра на старите градски – «Бели ружи». Ще чуем музикалната версия на смесен битов хор към Народно читалище Напредък 1869 град Пирдоп. Бели ружи, нежни ружи. Цъфнали са на прозорец. А случайно оттам мина. Разболях се, кът ги видя. Не ще ми навеч от тамо, ще цъфтят ли, аз не питам. Тези ружи по-добре да ги не виждам. Сън сънувам тези ружи по-добре. Тъжен ден камбани бия. Не се жени моята мила. Дали от очи черни ще да бле две сълзици. Само веднъж ружица в тях, само веднъж сърце страда. Кажете и докът финалната част на телевизионната ни среща днес, дами и господа, ще се насладим на изпълненията на група Мездрея. Както подсказва самото име, изпълнителите са от град Мездра. Дамите и господата от Мездрея това лято взеха участие в четвъртия световен шампионат по фолклор World Folk. Вижте как се представиха на сцена Охлюва в град Бургас. Thank you.
Thank you.
стъпла и за стар трябва картина. Вижки всеки ден скандали и бето им знам. И по този начин моля аз съвет ще дам. За свекърви и за тъщи има чуден свят. Незабавно им качете тежа картина. Млада булка с огромен дар и желаеш ти във къща да си господар, то на път, когато тръгнеш даже на пазар, заключи вратата в къщи с огромен картинар. Картинар, картинар, най-добър е цар, и за млад, и за стар трябва картинар. Картинар, картинар, най-добър е цар, и за млад, и за стар, трябва картина. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Очаквайте ни отново следващата седмица по същото време. Желая ви здраве, хубави моменти с близки и приятели и пълна кошница само с добри новини. Довиждане! Hey, hey, hey.